Ох, мамината тя. Ама не искаш. Къде са другите? Какво има там? Стоп. Стоп. Систър Кулис. Хоп, сляп. Ало, Тима, погледни за какво става въпрос. Просто... Пляк. Ау, тук е машина. Не дейте да идвате на това. Малката лежи. Ела тука, бе. Остави я капа на жабка. Ази, ела тука, бе. Абе, ела, бе, Ази. Какво стана с тебе, бе? Не харесва много. Ази, ела тука. Ела тука, бе, миризичи. Тя чек сега ще се офръ... Тя се направи така. Да. Да ви каза, че я пак не можел. Още не го направи пред мен. Браво ли си? Сега му се играе. Иска да си изтърси. Газ?